Не просто недостоверни новини, а откровенни лъжи. Бедствия, смърт на известни личности, манипулации с политически оттенък и всякакви подобни небивалици. Всичко това попада под общия знаменател на така наречените фалшиви новини, с които сме заобиколени масово. Екипът на Нова телевизия ще се бори с потока от дезинформация, който ни залива от всякъде наистина. Кой създава тези фалшиви новини и как те стигат до нас? Да видим в репортажа на Ники Василковски. Те подвеждат, плашат, дори убиват. Правят го с гръм и трясък и говорят с думите, които масовият зрител и читател очаква да чуе. Фалшива новина застреля Веселин Марешки. Фалшива новина бутна Лютви Местан от третия етаж и го вкара в болница. Фалшиви новини убиха много известни хора у нас и по света. Сред тях са английската кралица Бритни Спиърс, актьорът Димитър Рачков и дори синоптикът на Нова телевизия Никол Станкулова. За мой късмет аз имах шанса да се обадя на близките ми преди това да стигне до тях. В основата стоят парите. Всяка псевдоновина цели да я прочетете и да я споделите, за да може нейният автор да натрупа интернет трафик и да забогатее. Колкото по-фрапиращо звучи информацията, толкова по-примамлива е тя за хората. Затова краят на света е една от най-честите теми, по които се упражняват авторите на псевдоновини. В България лошата новина все повече и повече става продаваема. Уви, това е така не само в България. Независимият журналист Тимпул е разследвал много фалшиви новини. Сравнява ги с цунами, предизвикано с определена цел и подчинено главно на печалбата. Някои от тези хора правят по над 20 000 долара и дори повече на месец от измислене на новини. Авторите на псевдоновини нямат морални задръжки. За тях не е важно кой ще прочете дезинформацията и какво ще му струва това. Тук вече говорим за нещо, което ако стигне до мой близък човек, дори до мой приятел, човека може да получи инфаркт, инсулт или каквото и да е друго нещо. Има случаи, когато манипулацията е още по-добре организирана и зад нея стоят сериозни организации. Това са организации, които получават пари за това. Някои от тези организации наемат хора с определени политически възгледи. Така тези служители обслужват политическата цел на организацията. Така, например, Европа беше потресена, когато коледните тържества в немската гимназия в Истанбул бяха забранени. Едва след като хиляди изляха гнева си в интернет, стана ясно, че такава забрана въобще не е имало. Спекулация се оказа и заплахата на турския президент Реджеп Ердоган, че България отново ще бъде поробена. В схемата на дезинформаторите беше намесен и Европейския съд, който уж бил отсъдил, че кръщаването на бебета е престъпление. Фалшива новина беше на косъм да разпали ядрена война между Израел и Пакистан. Не трябва да подценяваме интернет. Мрежата е пълна с фалшиви сайтове, ботове, тролове, алгоритми, с които се налага определено настроение, нагласа или мнение. В разгара на кампанията за президент в Съединените щати, интернет гръмна с новината, че папа Франциск е подкрепил кандидатурата на Доналд Тръмп. Почти 1 милион души се хванаха на въдицата и споделиха това в социалните мрежи. А главата на Римокатолическата църква лаконично отрече. По време на кампанията не съм казал нито дума. Дали нарочно или заради незнание, самият Доналд Тръмп също влезе в ролята на автор на фалшиви новини. В своя емоционална реч новоизбраният американски президент хвърли бомба и създаде терористичен акт в Швеция. Виждате какво става в Германия. А какво стана миналата вечер в Швеция? Швеция! Кой би повярвал? Швеция! И докато думите на Тръмп имат ясен източник, то обикновено фалшивите новини нямат такъв. И това е начин да ги разпознаем. Те са се застраховали и са се покрили така, че да ни е много трудно да ги открием. И не само всеки път, когато интернет гръмне с думи като скандално, преди минути, шок и ужас, червената лампичка трябва да светне. Преди споделяне на новината, проверката е задължителна, за да не се превръщаме в част от машината за фалшиви новини.